Давай играй! Давай отивай там! Хайде играй! Газ! Газ! Играй! Отивай! Отивай! Хайде бе! Да върви то след линията на място! Яве ме паса! Само е дай по-мека! Само е дай по-мека! Вижте се! Хайде, сами гол, отивай! Още! Аре бе, отивай! Отивай на топката! Къде си другите, бе? Ляне! Бавно е! Играй! Ляв крак удар! Няма както искаш, това не беше най-хубавата атака, благодаря, защото аз чува така го разбирам. Разбираш ли? Знам кой е, бе, човек. Знам, ама аз така го разбирам. Играй. Това са на Лъчо Димов правилата, където нямам право да играя зад центъра. Не, аз не го разбирам по този начин. Ти знаеш много добре, играл си защитник. Иначе, дай ми да остана в матча просто. Разбираш има, иначе ако е нормален, играем за резултат, но си такова. Тичай, назад, че матраслите, бе! Браво! Ако някой не е за център, когато топката е в тая половина, директно излиза, ясно ли? Давай, играй! Ето Илян! Отваря, Петко, избирай! Отивай, довършвай! Отивай, довършвай! Аре, бе, какво гледаш, бе? Какво гледаш? Напълно ги яко. Един час да не мога да взема подава. Само включите спринт. Любо! Он е паднал, Ники! Ти гледаш! Иляне, застани от централната линия всяка дак, за да може да направи контра. Иляне на централната линия, да е в тяхната половина. Зад него, до него. Ей, ти не излизаш към топката да е гол. Да може... Вратария, знаеш къде е Илян? Давай, играй! Сериозно е! Ники, няма да правиш забележка. Се подсказваш, но няма да правиш забележка. Вижте, следващата ситуация, къде е? Искам всеки да е наясно, къде е следващото подаване. Втори човек се трябва тука. Газ! Влизай вътре, влизай, бе! Отивайте ли, Иляне! Иляне, само ти ми разпрача за тебе, Иляне! Отявай, бързо изпълнявай! Синьо! Лице! Имаш лице! Айде паса! Айде, бе! Айде другия! Браво! Нещна! Браво, довършвай! Аре, бе, Иляне! Там, ние бързай! Там! Айде, Любо! Там! Абе, сте си, маме, бе! Едно, две! Браво! Добре! По-живо! Аре, бе, няма да вам моля, бе! Който иска да играе? Коко, какво правиш тук, Коко? Да стигне до Мартин! През човек, покажи се, Любо, ще играеш ли, Любо? Давай двамата, довършвай! До Мартин! Целта ви е да избягате от преста! Илян, Мартин, мани са малко наляво! Да стигни до Мартин! Давай по-живо! Шавай, бе, Ники, шавай, бе! Айде, гони. Мариане Синов. Не е срамно! Стига си Фаул.
Любо, бързи се, Любо е! Не, бе, това не е честно, е, Митко! Махай! Намери пас или удар! Добре! Айде, Митице, ти си ми надежда, давай! Кой е това отзад, бе, Любо? Зад гърба му, Любо! Айде, Любо, взимай! Аре, колко газва! Идва! Чакай малко! Излизаш веднага! Айде, излизай навън, човек! Вие къде се намирате? Нема нас, това при мен. Това още един път, като видиш и директно няма повече да бъдеш на матча. Правилно? Не стига, че имаш лоша позиция. Не стига, че неправилно да им идваш, ами ириташ човек отзад. Това е червен картон на мач, плюс това първо, което трябва да научиш. Те приятно ли ти е да тичаш и някой те да прави това работа? Еми, като не ти е приятно, няма го правиш на хората. Дай тук има фаул, чета бийте. Жълто ти е. Ариане, бий се, айде! Ери 5 крачки, айде! Берете 5 крачки, момчета! Айде, Салим, трека да я вкара! Вратаря си на Яни, не се прави! Играй къде си искаш! Да не минава центъра! Да не минава центъра! Играй, Ляне, на дрибъл бързо! Не се мотай! Решавай! Довършвай! Довършвай! Айде, гаси, Ляне! Бавно е! Бавно е! Немо тръгвайте! Сам! Не сърце, не сърце! Помагай ти му е! Не може да е сам срещу тримата! Върши, Ляне! Бавно е! Бавно е! Добре, бе! Защо, бе? Любенце! Любенце! Ако я поемиш, има ли техен? Еми тогава защо е бориш с едно? Кога си я вкарвал оттам? Айде газ! Вратаря! Браво! Давай, Любаш! Давай! Айде, стисай! Давай! Айде, изпълнявай! Еди! Марти! Еди! Марти, Никола, дай игра! Айде, бе! Той се държа, Марти, играй, бе! Марти! Марти, играй! Там! Айде, бе, Георги! Пуска! Ало!
Коко, стой! Дай, бъде! Кошо, идвай, помагай на Митко, Кошо! Кой към него, бе? Може да си вътре. Аре, двама на единствен, Марти, давай! Ненко, ела назад, Ненко! Ненко, отстъпи оттам! Марти! Марти! Да те дадеш на Митко, за ходи да имаш ъгъл към вратата! Отваряй! Идва и Петко да става вече! Остани на калата на място! Ей! Браво! Ей, кой? Давай, Теди, завършвай! Пак! Там! Играй! Всички бяха, как се го Вървайте! Митко! Любо да отиде линия на... Искам да си между зелените. Показвай! Цялото отива да пие някой не знае да остане. Митко, говори му, бе! Ето виждай си сети, Любо, покажи се! Тръгвай, Митко! Дай вече центърва! Топката гледай, Любо! Добре, браво! Браво! Контрол! Отваряй! Слагай долу, Йови! Избягай от човека, още насам, още насам! Тебе, ламе! А върни се, сержант. Селит. Виж къде. Човека! Ала не това, Путай с нея! Георги, дай му играе, Любо, вътре! Вътре се покажи! Аре, Георги! Жълта! Добре, идвай! Айде, Ваня, смяна! Виждай, Ваня, дай до 9. Чувай ме. Идва. Аре, Теди, кажи му нещо, Теди! Лихи тръгвай тия човек, бойно подава. Ненко! Ненко! Още напред, Мини! Още напред, единстве! Още напред, Мини! Още напред! Дайте го! Двама сте! Браво! Не споле! Сам! Той там не мърдай! Колко бег? Не бе, стига бе! Ненко, застани си на мястото! Мариане! Ай, гледай! Нямаме присъствие вътре никакво! Никакво присъствие, не мога да вкараме гол! Еди, газ, помагай на Ненко! Не се отказвай! Дай му вънка играта, върши един на един! Върши един на един! Не се храняме, това айде, без гол! Добре, това беше добре. Обръщай до хора! Любо, не виждаш за главата! Долу, който влиза! Марти, застани зад него! Зад него! Петко, защита стоеш, да не влиза Ето вътре! тия! Браво! Браво! Точно пред тебе! Айде, залагаме! Идва, Иване, топката му гледай! Топката му гледай! Да, там си без петъл! Идва! Браво, Марти! Дайте го, хвърли! Го си напреми и ще фалира клуба, бе. Имаш човек на гърба. Воля, Радост има на клуба. Иване, кой помага на Иван? Стига подскача! Стига подскача! Повеждай! Повеждай! Имаш ли Теди? Георго! Довършвай, Гошо! Браво! Браво, Дани! Хайде, реагираме там и те! Давай двамата две, реагираме! Браво! Браво, зелено! Проблем да кажеш, има. Аз го проблем да кажеш.
Дай още 30 секунди, май стягай. Дале, Салик! Да, може и това. Имаш те, защо да не кажеш имаш те? Имаш те, ти не го задължаваш. Край.